Story time. Черната ми Тесла се наложи да я репатрират до майстор. Дори не беше на ход. Тя е Model 3 Long Range. Ако сте гледали първото ми видео в YouTube, със сигурност я познавате. Направил съм и подробно ревю. Както и знаете, че поръчахме бяла Тесла. Отново Model 3, но този път Performance. Докато се каня да ви направя видео на бялата Тесла, черната се развали. Както си я зареждахме, изведнъж просто спря на 52%. Отидохме да видим какво се случва. Изписа на екрана ето тази грешка. Като веднага влязохме да прочетем, да видим дали можем да разберем малко повече за грешката, понеже се оказа, че е доста обща. И докато умувахме какво да направим, грешката изчезна. Всъщност забравих да спомена, че не можехме да стартираме колата. Опитахме няколко пъти, не се получи, но когато изчезна грешката, пробвахме отново и колата си стартира нормално. Това, което беше доста странно за нас, е, че дори в сервис режим тази грешка просто не излизаше. Малко наивно от наша страна, но сметнахме, че е възможно просто да е имала някакъв проблем с електрониката, но не предполагахме, че може да създаде толкова големи проблеми за в бъдеще. Всъщност видяхме, че е възможно да има проблем с акумулаторът на колата. Проверихме го, видяхме, че никога не беше сменян. С оригиналният на Тесла си беше и решихме да купим нов и да го сменим. Сложихме го и сякаш имаше някакво подобрение. Естествено, дойде електричество в самата кола и на екрана ти изписваше, че ще й бъде нужно време, докато тя сама не възстанови енергията си, за да може да започне да функционира нормално. До няколко часа и чисто новият акумулатор беше изтощен и всъщност тогава разбрахме, че проблемът не е бил в самият акумулатор, а нещо друго. Свързахме се с майстор и всъщност видяхте как репатрираха самата кола до майстора. Все още чакаме отговор от него. Не е имал време да направи диагностика на автомобила. Ще ми бъде много полезно и интересно, ако някой от вас има Тесла. Дали някога ви е излизала подобна грешка, дали имате представа на какво може да се дължи, защото наистина грешката по принцип е доста обща. Тоест могат да бъдат доста компоненти. За момента сме просто на изчакване.